Уважаеми съграждани, дами и господа, уважаеми колеги, за мен действително истинско удоволствие и чест да бъда в компанията на тези достойни и заслужили хора. Достойни и заслужили. Приемам тази книга като знак, че никой не е забравен и нищо не е забравено. Приемам книгата действително като послание и към идните поколения и всички онези, които искат и ще управляват града. Защото трябва да се дадем сметка, че никой ръководител от нас тук не е започнал на гола поляна. Но се е стремял да надгражда, да прави нещата. До толкова колкото е могъл, в тези условия, в които е управлявал. Няма да забравя, когато приемах знаците, символите на властта, на местната власт, от негово превъзходителство, защото няма бивши кметове, бивши министри и бивши посланици. Той каза нещо, което помня и което цитирам при определени полови. Това са негови думи. Че един политик, един управленец трябва да отправя послания и да оставя знаци. Ние дори и тази среща тук тази вечер, представянето на тази книга е достатъчно добро послание към хората. Защото за мен местната власт е много по-различна от централната. Не само защото е по-близко до хората, а защото е призвана пряко да решава техните нужди и защото е най-открита, е най-близка. Можеш да докоснеш управленеца, да го видиш, да си говориш по площада, по улиците. Според мен е важно да не толкова да управляваш, а да се опиташ да направляваш процесите в една общност. Да си достатъчно компетентен, с професионализъм, с отговорност, да направиш общността съпричастна, за да дадеш стабилност на развитието. Пет неща. Сериозно. И важно. Аз съм се учил от всички тези хора. Опитвал съм се да вникна в тяхната работа и в това време, което са работили, което беше много по-различно от времето, в което ние бяхме. Но все пак стремежа към усъвършенстване, към движение напред е бил двигателна сила на всеки един от тях, включително и на мен. И искам да благодаря действително на хората, с които работихме по тази книга. Но когато идвам насам, кръка ми тежи на гъста, да. Спират ме често полицаите по магистралата. Добре е, че ме познават. Радвам се също, че всеки един от тези хора може да застане до една или да мине по една улица, която е правил. До една сграда, която е правил, до един завод, който е строил. Това са се знаци. Аз също мога да се похваля с няколко неща. Надявам се, че мога да ги кажа и покажа на внуците си. Дъщерите малко се забавя с тази работа, ама и това ще стане. И накрая, когато започна да пишат една книга за теб, в случая за мен, може да се разглежда двустранно. Или като факта, че си вече история от нашия град, с темели в кости забити, или че си вече история. И двете неща не са зле. Важно е града да има бъдеще. А той има добро бъдеще. Аз харесвам и обичам Стара Загора. На времето, когато ходих много по щатите, по едни програми на Американската агенция за международно развитие, тогава американците малко знаеха какво е то България, пък за Стара Загора да не говорим, и питаха, ма къде е тоя град? Ами викам, след края на света,
Как така? Защото там започва рая. Благодаря ви.